Едно от най-ярките несемейни преживявания тази година беше посещението ни на цирк Иванов. Лъвчето Гого е нашият нов любимец, а Калинката, черният котарак и пес Патрол донесоха истински възторг за децата. 100-минутен празник под купола на цирка и имаше по нещо за всеки. Това е 20-тият юбилеен сезон на цирк Иванов и той се оказа просто изключителен. Шоуто беше абсолютен триумф на радостта и забавлението. Вземете децата, татковците, дори да се дърпат и просто усетете магията на цирка. Жонгльорските изпълнения бяха изумителни, а номерът с змиите ни остави буквално без дъх. Екстремни акробатики, огнено шоу, светлинни ефекти, магия и фокуси, номера с животни, изискани баланси, въздушни изпълнения, лазерно шоу. Всичко това ни потопи в един напълно различен свят. Този на красотата, на майсторството, на емоциите, на безкрайните възможности. Светът, в който изкуството оживява, и то пред очите ни. По време на антракта мълчуганите имаха възможността да се порадват на вълнуващо пътуване с влакче, снимки с любимите си циркови артисти, скачане на батут, а накъде без ароматния и пухкав захарен памук, който добави още сладост в страхотния ни ден. Подарете си емоция, която ще ви топли дълго. Цирк Иванов. Мястото, където магията среща реалността.